и Card Trooper и Overworld Fusion, просто хубаво комбо в един дек. След това ще продължим с една карта, която до сега за моите 7 години игра на тази игра никога не е била на 2. Мегаморф. Или на 3, или на 1. Да, не, на 3 не е била. Винаги е била на 1. Мегаморф, поне аз не помня никога да е била на 3, но според мен тази карта според зависи. Смисъл в момента нещата, понеже няма Heavy, няма Cold Wave, в смисъл картата... почти никакъв сериозен спел и трап ремувал. Да, картата може и да си играе, може да не се играе. Проблемът е там, че вече мога да се спира лесно такъв сорт декове, защото просто начинът, чрез който да предпазиш монстрите си, екипирани с Мегаморф, са много намалени вече. Ще има големи демайз дека. Да, ама... Roll Oppression, Bottomless, не знам си какво си. Oppression все още няма Bottomless. Аз мислех, че ще пуснат Bottomless на 3, Bottomless не е на 3. Bottomless е много powerful карта, сега двойката си заслужава според мен. Да, те продължават тенденцията хубавите капани да ги оставят на 2. Ето Warning е на 2, и Carlos Attack е на 2, но първо да видим Warning. Да, Solemn Warning, сега като каза за Bottomless, като се замислиш, Warningите грубо казвам могат да се нарекат още 2 Bottomless в дека. Абсолютно, да. Какво да ви кажа? Ако сте гледали инфото за Yu-Gi-Oh! Championship в Далас, ще видите, че сигурно топ 32 от дековете играеха по 3 Solemn Warning, човече. Независимо, че плащат 2000 лайка. Абсурдно е. Никой не го дремеше явно. Просто искат да ги теглят колкото може повече, колкото може по-рано. Да. Warning е толкова силен и те първа ще става все по-скъп и все по-скъп. Да. Не, според мен в един момент просто ще го лимитнат на едно и солемите ще седат на едно. Ама чакай първо да нагушат хубаво с парички душките. Той ще стане $100 сигурно. Не, 100 няма стане, но... Мога го призда да знаем, човек. Да, след една година като едно ще го репринтнат като солема. Та, следващата карта последна, която Преси каза, беше Icarus Attack, която... Напълно очаквам според мен. Да, в смисъл карта е доста щупена, в повечето случаи става 2 за 3 и в смисъл по този начин, както вече казахме в Япония вече Blackwing-овете се забавят, защото и Калута лимитът и Semi лимитът на Icarus Attack-та, две от много ключовите карти на дека, вече са малко по-прецакани. И перспективно погледнато, не само черногледо вингове, сега те първо излизащите драгонитите, те също ще бъдат с мъничко, но предостатъчно по-слаби, с липсата на един Icarus Attack. Въпреки това те ще си играят 2 Icarus Attack, ще си играят Future Fusion за 5, тъй че очакваме големи драгонитите. Ще има доста интересен сезон, ми се струва според мен. Абсолютно, да. Сега като се замислиш, супер много декове навлизат, като се започва от драгонитите, като вземе старите ексейвери и сайнатуриите ще навлязат, пък и фейбълтите също ще навлязат. Просто става много шарено, много интересно, така че хора, почвате да учите всички карти на изуст, да може да знаете какво да очаквате, какво ви харесва. Винаги трябва да сте информирани. Това е нещо много важно за този свят, за нашата игра, защото по този начин това ти увеличава процента на успех. И тук се сещам да допълня, понеже това е извънредно такова снимане заради банлиста. В миналото видео, в което говорихме за приоритета, забравихме да кажем да продължавате в коментарите да пишете декове, които искате да видите. Ние сме избрали, сега свършва това. Аз пак ще се преоблека, за да не съм със същата тениска. Ще направим един дек, който вие избрахте с най-много гласове. И ще продължим с Unlimited картите, тези, които вече могат да се играят на 3 пъти. И ставаме свидетели на четвъртата поред карта, която е била бандата и вече може да се играе на 3 пъти. След Breakers, след Injection Fairy Lily, след United Twist и Chaos Sorcerer вече е на 3. Това допълнително подсилва големи Twilight декове. Много големи декове, казвам, в смисъл само големи. Хората ще решат, че съм батата пак, аз много беден речник. Не, това ти го казваш просто защото това е единствената дума, с която могат да се определят някакви такива декове. Много големи, силни и просто... Постоянни най-важното. Да, в смисъл сложни, с примерно голям Dark Support и 3 Chaos Sorcerer. Най-малкото, което също може да си милваш Chaos Sorcerer и да го използваш с друг Chaos Sorcerer. В смисъл, като цяло... На 3 винаги ще вкара някаква идея. Ще вкара някаква идея в цялата ситуация, да. И следващата Unlimited вече карта, която може да играе на 3 пъти е Demise King of Armageddon. В смисъл, аз какво да ви кажа, този дек го играх на времето, много як. Дека просто
супер такъв експлозивен, чист всичко, убива един ход, не знам какво си, но проблем е там, че... Advanced Ritual Arts още е на едно. Да, и Хеви го няма. Абе, Викторе, какво е това, бе? Snipe Hunter. Това е на 3. Как бе? Чай бе, той доса не беше ли на 3? Да, аз така си мисля, май Snipe Hunter верно беше на 3 доса. Абе, как може да не е бил на 3, бе? Това е толкова тъпа карта, как може някога да е бил unlimitван? Да, бе. Да е бил лимитван. Това е шега, според мен е някаква грешка на това. Абе, да, бе, то бих... И да можех да го играя 5 пъти, не би го играл, смисъл това старата карта. Само трупа минуси. 6-1. 6-1. Умрях. А Делорен на 3? Делорен, какво да ви кажа, аз съм го тествал един-два пъти, картата е стабилна, хубава. Ще има някакви опит, да, стига да измислиш някакъв дек с него, картата е прилична. Да, маре да не го коментираме, метата ще се покаже дали ще играе. Метата ще покаже абсолютно. И следващата, саркофаг. Става на 3. Какво да ви кажа? Мисля, в някакви декове, които примерно използват Future Fusion и някаква по-така ключова карта, им е добре дошло, но като цяло не мисля, че картата е някаква супер powerful и... Някакъв минус да ти прави, два хода, чакаш с минус. Да, в смисъл заслужава си да е тройка, това са... Да. Няма какво да коментираме. Той беше преди, само защото Адам Корн имаше и правиш някакви некрофейс, аур, да, някакви такива декове. Ма те вече са... Педарас. мъртва история. Да, продължим нататък с предпоследната карта за днеска. Гаджети. Skill Drain. Не. Да, Skill Drain. Skill Drain е добра комбинация. Предсака, в смисъл хубав сайдборд. Ще има силни антиметал формат. Да. Значи, точно имаме един така Yu-Gi-Oh плеер, който много играеше Skill Drain дек и откакто му лимитнаха Skill Drain, той спря да играе. И сега се надявам отново да се върне, защото Skill Drain на 3 отново. Какво да ви кажа за тази карта? Хубава карта, много добър сайдборд, отваря... И добър мейнборд. Да, точно това ще да кажа, че отваря нови възможности за декове. И коста му е по-малко този на Warning. Абсолютно. И може да прецака много повече от Warning. Добре, може ли вече? Давай. Гаджети. Ultimate Offering на 3. Това е ядрен холокост. В смисъл, тази карта е толкова силна и винаги е била толкова силна. В смисъл, сега гаджетите ще могат да правят толкова неща с 2 карт трупера, с 6 гаджета, с 2 Overworld Fusion. Гроба ще се пълни толкова бързо. Особено ако се играят някакви синхрота, гроба ще се пълни толкова бързо. Ще има много силни плейове. И ако те по някакъв начин пропаднат, винаги ще имаш страшно силна химера на много атака, която убива филдове. Ultimate Offering на 3 отваря супер широк спектър от възможности за гаджет плей. Това е адски готина. И не само, и машината като цяло. Също така имаше едни такива комбо декове с примерно зомбитата също много добре могат да използват Ultimate Offering с гоблин зомби и тюнер. Слагаш го, тюнера прави синхро, взимаш от гоблин зомби, слагаш още един монстър, примерно пак се живяш тюнер с Book of Life. Изкарваш тест за брионак, връщаш го от роба и биеш. Да, в смисъл Ultimate Offering Easy shit. е доста яка карта и тройката е окей. Стой тук! Явно хора това, той пресли ще се тръгна така че хора. Бе, какво друго мога да кажа? Бани сте много як, балансира абсолютно всички декове, така че... Бъдете доволни от този банлист, надали щяхме да получим по-добър. В смисъл всички спекулации с Tribe Infecting Virus глупости, това чупиш филдове за 2 карти е абсурдно и нечестно. Да, твърде не е балансира. До следващия път.